Ако искаш да работиш по свои собствени правила, да имаш време за себе си и да постигаш успехи без ограничения, на правилното място си. Много компании обаче не предоставят тези възможности. Повечето такива компании по-скоро гледат на своите служители като хора, които да им носят пари, а не като на приятели. В компанията ELAR това е точно обратното. ELAR съчетава бизнес с удоволствие, като предлага възможност не само за финансов растеж, но и за лично развитие, нови приятелства и дори награди, като пътувания по света. ELAR вярва, че балансът между работа и личен живот е ключът към успеха. Затова предлага бизнес модел, който е подходящ за всеки, който иска да поеме контрол над времето и доходите си. Ако това, което чу, те грабна, пиши ми.